От целия славянски род най-славни били българите. Първо те са се нарекли царе, първо те са имали патриарх, първо те са се кръстили, най-много земя те завладели. Това е написал Паисий, иеромонах в Хилендарския манастир, преди повече от 2 века. Думи, които бележат началото на българското възраждане, думи, които пробуждат националния ни дух и припомнят славната българска история. История, която трябва да помним и пазим, защото тя е единственият извор на националното ни самочувствие и причина да се гордеем с потеклото си. Мемориалният комплекс в Шумен, представяйки образите на владетелите от първата българска държава и важни моменти от българската история, напомня за времето, в което са се формирали качествата на националния характер и достоинствата на българския дух. Това са времена, в които нашите царе са създали и утвърдили българската държава с закони, въвели християнската вяра, секли български монети, създали собствена писменост и превърнали България в една от най-великите европейски държави. Това е един от паметниците в България, който определено предизвиква нашето самочувствие и гордост. Той ни кара да осъзнаем, че присъстваме на картата на Европа като една от първите държави, че сме дали на света и азбука, и просветители. И не случайно всички славянски култури, които имат принос към световната цивилизация, са тръгнали от България. Това трябва да помним.